Once upon a time in the wild, wild west, anarchy reigned supreme. And people were losing hope in institutions, back then corrupted to the bone. There were only four entities. Chaos. Only these four to bring back the order. The good. The bad. The ugly. The ugly. And the wild motherfuckers. На четвърто място силни аплодисменти за Антони Георгиев. Антони Георгиев от София, България, четвърто място. Пак да дойдеш, да. После ще се снима. На трето място Бурак Мерджимек. Бурак е от Турция. Бурак is from Turkey. Third place. Some spoils. Congratulations. One more. Yeah. Cool. На второ място Димо Щерев. Димо Щерев от България отново. И на първо място Атакан Мерджимек. Атакан from Turkey. Thank you for coming and congratulations on the win. First place goes to Turkey this year. Perhaps next year it will be Bulgaria. Congratulations. Много ми е. Благодаря много, да. Получавам и кремче и химикалка от Риц Габоро. Това е някой хотел са обрали, да знаете. Еми, поред на подредба на грамотите, Ивайло. Ивайло някъде е зачезна. А, не, ето го е, аплодисменти за Ивайло. Много благодаря. Така, следващия е Димитър Димитров. Мук FPV. Моя партньор в летенето днес. Мук
Еми, Богдан е наред. Богдан, страхотен прогрес между двете състезания, така че... Кристиан. Да, и Кристиан е много добро представяне. Очакваме купа следващите път. Айз Ванко или Иван Неделчев от Варна. Най-бързият DJI пилот. И отбор Татенц е номер едно, каза той. Един ненормален маняк от София, Младен Бугоев, силни аплодисменти. Ако не друго, поне ни направи страхотно размиване. Който ни държа чадъра все пак вчера на откриване. Който ни държа чадъра, да. Саша, тук ли е? Александър Дъсколов. Супер Спиро. Даниел Иванов. Туцто. Местната надежда, която имаше малки проблеми с видеото накрая, но въпреки това много добро представяне и летене все пак. Не му дайте само микрофона, защото пак ще има оплакване. Да, аз толчо отива да си взима. Златко Радев от София. Също много, много бързо и добро представяне. Много благодаря, че дойде. Братлето липсваше, надявам се следващия път. Дейвид Смит. From United States of America. Supreme, and people were losing hope in institutions.